ще вземи няма. То няма смисъл, това да се Ама Йоко, ти искаш да ни изгониш, бе? Да помниш ли ги, че трябва да си правиш вътре, да си ги готово. Води да танцува, защото че така музика изслуша. Не говориш. По принцип тия да ги уважава, но... Какво беше? На постели. Не.